Пътешествие към блестящите звезди. В едно тихо градче, едно любопитно дете на име Мони погледнало към нощното небе, пълно със светещи звезди. Мони мечтаяла да отлети надалеч, минавайки покрай всяка блестяща звезда и планета. Една вечер дядо й показал лъскав модел на ракета на тавана. „Искаш ли да построиш истинска ракета и да се впуснеш в приключение?“ прошепна дядо с блясък в очите. Очите на Мони се разширили. Тя хукнала да търси тиксо, лъскави каски и картон, подскачайки от вълнение. Цяла нощ звезди надничали през прозореца, докато дядо и Мони залепвали, боядисвали и оформяли ракетата. На следващия ден те си сложили каските и се качили в картонената ракета, преструвайки се на астронавти. 3, 2, 1. Изстрелване. Те чули въображаем шум и полетяли право към луната. Звездите танцували отвън през прозореца. „Наистина ли сме в космоса сега?“ Мони се засмяла, надничайки към тъмното небе. Дядо кимнал и посочил: „Виж, ето една въртяща се планета с златни пръстени.“ Мони се взирала в плаващите планети. Едната синя, другата червена, всяка от които светела по свой собствен начин. Тя се чудела дали сред звездите са скрити тайни съкровища или пък на всяка планета има приятелски настроени посетители. Внезапно ракетата леко се разтресла. „Какъв е този звук?“ попитала Мони, сърцето й биело учестено. Дядо се усмихнал. „Това сигурно са метеори, които прелитат. Дръж се здраво!“ Ярки метеорни опашки профучали, докато ракетата се завъртяла и накарала Мони да се разсмее с глас. Тогава космическият кораб се понесъл в облак от сребърен прах и всичко заблестяло. Мони си поела дълбоко въздух. „Космосът ухае на чисто и тихо, като ново начало“, прошепнала тя. Дядо дал на Мони малко знаме. „Нека го оставим на нова планета.“ Мони притиснала знамето в мекия прах. „Сега сме истински изследователи“, извикала тя. Докато ракетата им кръжала към дома, Мони се взирала надолу към земята, синя и кръгла, чувствайки смелост. Когато кацнали, Мони прегърнала силно дядо. Очите й блестяли, точно като малки звездички. Същата нощ Мони прошепнала на звездите: „Благодаря ви за моето приключение“, и се унесла в щастливи сънища.